Здравейте хора, аз съм Софи и днес ще ви покажа втора част на моята библиотека. В смисъл второто крило на самата библиотека. Добре, сега първата книга в самата библиотечка е ето тази. Приказки от цял свят, която е с напан и да. Тя е с 94 страници, да, малко са, така се струва. И така, ще започна да чета кои приказки има. Принцесата Мишка, принцесата върху граховото зърно, по-скоро принцесата и граховото зърно, царица птица, която ми е напълно непозната, феите и тя ми е напълно непозната, сиромахът, лисичката и мечката и тя въобще непозната. Василиса прекрасна ми е тук оттам съм я чувала, но не много. Не съм я чела. Красавицата и звяра ми е позната много. Летящият замък не съм я чувала. Вкамененият рицар. Какви са тия приказки, бе? Въобще не ги знам. Рибарят и рибката. Май съм я чела. Да. Пощарят и джуджетата. Не. Маслиновото и смокиновото дърво. Каква е тази приказка? Вълкът и агнето. Не. Трите прасенца. Да, чела се. За нея дебели в грухтящата. Кокошката за златните яйца. Какви са тия приказки, бе? Трите козлета. Само не съм я чувала. Тя се отнася до някой козлета и великан някакъв. Упоритото слонче. Не. Скъсаните лъвки. Да, чувала съм го. Мисля, че е като Барби 12 принцеси, но няма значение. Къде беше? Да, хлебеното човече. Златокоска и трите мечки. Да, чувала съм. Тил Ойлне Шпил и херцогът. Момчето, което ранджеше срещу тигрите. Не. Как се е родила морската звезда? Не. То как се е родила морската звезда е... Чакайте сега. Ето такива картинки. Такива шарени и нарисувани. Да. Нека преминем към следващата. Приказки на Андерсен. Ханс Кристиан Андерсен. Да, вътре има дивите лебеди, грозното патенце, огниво. Така, дивите лебеди, да, грозното патенце, да, чела съм ги, огнивото не, малката киприто-продавачка, да, чела съм. Новите дрехи на кралица е много смешна, препоръчвам ви да четете. Оля затвори очички, не. Пастирката и коминчестачът, не. Принцесата и граховото зърно, да. Славят, не. Храбрият уловен войник, да. 12-те пътници, не. Палечка, да. Свинарят, не. Нежната кралица, да. Тея книги няма повечето приказки, не повечето, ама... Някои приказки не ги знам. Само секундичка. Така, няма значение. После ще проверя, защо ми изпазиха таблета. Тук I Learn English. Това не е учебник, нещо такова. Това са тестчета. Като тестове. Да. И следващото е този учебник по английски, който да имаше едно DVD с песнички. Ето тук се личи при мен, обаче защото не е много хубава светлината и той. Ето тук пише.
Английски за най-малките. Не съм най-малка. И тук си имам една папка, в която се държа много неща. Вътре, но сега няма да я показвам, защото вътре има наистина много неща. Така, извинете се.